здравейте. Здравейте. Да ви питам за кой път участвате тук на турнира в Албена? Много пъти, ама не се вдигна. Не сте ги борили вече. Да. Как ви се струва през годините развитието на турнира, като организация, като... Постоянно се подобрява. Все по-добре и по-добре. Идеални условия за турнир, за почивка. Сравнено с вие имате опит от цял свят, сте ходили турнирите, как го сравнявате спрямо международните турнири и турнирите по цял свят? Това е супер. Хубава обстановка и атмосфера на състезателите. Морето, хотелите, хората. Да кажете вашите коментари за противниците и за нивото на състезателите като цяло? Нивото е добро, не е световно ниво, но добро международно ниво. Има най-добрите в България, които са и е интересно. Са 600 човека. Супер. Да. Имате ли фаворити? Какво очаквате да стане първи при жените и при мъжете на Open турнирите? Аз не ги познавам всичките, ама се надявам, че българите ще спечелят. Това момче игра сега по Петю, играе добре. Петко Габровски играе добре, Парафон играе добре. Да. Някой от тях или Камбера. Да. И иначе от българите това момиче, загрях с него, играе супер. Сибил. И има една пак българка, която играе за Украйна. Да, Полина. Да. И мина от двете според мен. Така че не съм ги видял всички. Някакви препоръки да дадете за бъдеще? Какво би било добре да се направи, за да е още по-добре като турнир и като организация? Нещо? Сещате ли се което? Може би. Ако не знам, виж, залата става малка. Тренировъчна зала, може би. Трябва да има и тренировъчна. Може да се организират и лагери. И ако бъде, примерно, по-късно август месец, ще супер. Ще мога да докарам французи, най-добрите. Да. Даже говорих на Валнер и Апелен, викам, ако, примерно, им поемете разноските, те ще дойдат. Семейството. Да. Ето тук им казах, не искам да играете. Те само да дойдат, да дават автографи, да ударат 15 минути, достатъчно за имиджа. Ще дойдат, имам и телефона, говорих сега в Швеция. Какво е необходимо, за да дойдат като условия или не знаете? Нищо, хотел, храна и самолетните билети. Да. Нали? И това е, да дойдете с жена си, той ще дойде, а Пелгрен, а Валнер с менеджера. Той говори, менеджера му е бившия спарринг партньор на Бьорн Борге. Да. И така им потвърди и казва, викаш, да, супер. Ще направим супер реклама. Да. И после те може да се пуснат всяко, има да гледам. Защо да не играят? Разбира се. Пуснем ги в директната схема, примерно 16, да направят 3-4 срещи, защо да не изкарат 1000 евро допълнително. Разбира се. Или това може да се увеличи до тогава, защото вие като дойдете привлечете, ще има повече хора. Може да се дигне малко таксата. Да. Има хиляди варианти. Примерно, прави се турнир и победителите и ветерани да играят с Валнер, примерно, 5 минути. Това са такса за участие. Събират, даваш му 1000 евро, това ще бъде супер доволен. Да. Хиляди варианти. Само трябва да говорим с Стефан, с вас. Благодаря много за това интервю. И успех, мерси. И успех. И на вас успех.